Добре дошли в това видео. Днес ще играем една игра, която зареждаш коли на бензиностанция, имаш супермаркет на бензиностанцията и по-нататък може да се отключат автомивка и някакъв голям супермаркет. Като супермаркет симулатор, може би, не знам. Нека видим. Както сте видяли от заглавието, тази игра е REST Area Simulator Prologue. Това е пробната демо версия. Само ще я играем колкото да я пробваме. Ако искате да се купите играта от Steam, може да се я закупите. Нека започваме. Ако искате да играете пробната версия, пишете това име и ви излиза. Напълно безплатно. Така, както сте видяли, имам напредък. Тук ден 3, но ние ще започнем от начало. Така. Сега ще ни обяснят какво точно трябва да се прави. Така, тук ще ни казват колко литра искат. Ние тук трябва да го напишем. От тук от Pro и регулар, дизел, което искат, им го зареждаме. И ето така, това показва как трябва да се зарежда. Ето тук е супермаркета. И просто трябва да им маркираме продуктите, за да им вземем парите. А тук, когато приключим деня, влизаме в колата. Нека започваме. Първото нещо е да изчистим бензиностанцията. Така трябва да видим. Както чувате, има много хубави звуци от играта. Така. Ето тук ни излизат тези работи, което ви казах в началото на видеото. Така. Reputation, Open. Но ние няма да отваряме сега. Тук е горивото ни, колко сме продали и колко имаме. Ето, цената е 1,8 и трябва да я следим постоянно. Ако се промени, трябва да я променим. Тук вече, когато трябва да си го закупим. Ние не сме купували, защото нямаме пари. Не, имаме 2000, като гледам. Значи ще закупим гориво. Така само да махнем и това. Тук ни показва още работи, да ги скипнем. Тук са настройките, някакви апгрейди. Тук хората, които ще наемаме. Финиш, така. Махаме го. Само трябва да вземем ей това. Така. F1 тук може да показва ни как трябва да чистим и всякакви други работи. Така. Първо да видим. Доста хубава бензиностанция имаме, като гледам. Така, само къде отида буклука. Да си вземем турбата и да съберем всичкия буклук, където са разхвърлили хората. Както виждате отдясно на екрана, имаме определени мисии преди да отворим бензиностанцията и трябва да ги изпълним. Първото е да изхвърлим буклук. Така. Оле, много е мръсно вътре. Грешно копче. Още не мога да свикна с игрите. Тук са средни различни копчета и затова ги бъркам. Като гледате това видео, вече е излязло супермаркет симулатор видеото и ще се питам дали ви е харесало. Пишете в коментарите дали ви харесва супермаркета. Понеже на мен ми харесва много тая игра и бих искал да направя поредица на нея. Тук не знам какво са правили хората, ама са замърсили много. Да изчистиме тая лофа, откъде се е появила, не знам, от хладилника може би. Ако има разтекал се хладилник, ще е гадно да го подменяме. Така, вземем този буклук.
Така да го хвърлим. Така. Трябва да чистим стени. Ето там виждам петно. Така, ето е гъбата. Това не е петно, това не е петно. Търсим петна някакви. Това вече трябва да е. Така. Ще излезем отвънка. Ето. Изчистихме ги. Така. Сега трябва да наредим стоката. Така да отворим вратата. Първо водите. Не, първо това. Само да изчекаме. 120 айтема може да има. Така, добре. Тук даже ни показва къде може да слагаме продуктите. Има си точно определено място, което е много хубаво. Ще наредя всичко колкото се може повече. Значи няма повече място за това, добре. Ще взема водата. Тя е вече на две места. Това е вода все пак, няма как. Тя е много важна. Така, редим я. И ще взема още един кашон. Само се чудя защо тук оставям кашоните, няма кошче. По-напред в играта ще разберем. Така, да отидем да наредим и другите продукти. Затваряме. Отваряме тук. Взимаме този кашон. И го слагаме очевидно тук. Така, трябва да си го оставим на същото място, да вземем следващия и да го сложим тук. На мен много ми харесва тази игра. Доста е интересна. Мисля, че и една друга Gas Station симулатор също е като тая, ама тази е много по-хубава. Защото се развели повече. Там, колкото си спомням, имаше една колонка, а тук има 12 или 14. Доста са тук. Това само е пробната версия. Пише, че освен супермаркета и това и бензиностанцията и миялната, там автомивката, ще има и всякакви други още магазини. Казват, че може да има хотели, не знам. Имам доста свободни места. Взех ли го? Не го ли взех? Да, взел съм. Май от всичко взех. Тъй като гледам, май от всичко взех. Да, наредил съм ги. Да, цените аз съм забрал. Цените мога ли аз да ги пипам? Не. Open the close. Трябва да отида да говоря с тази жена. И после да отворя там крановете за водите, ама трябва да внимавам с човека да не... Това, който е проверяващи, да не дойде и да не я губи. И тогава трябва да ги затворя. Като отворя тия кранове, се меси горивото с вода и така печелим повече. Трябва да го затворя. Така сега да ги отворя вече. Open or your business. Отваряме нашия бизнес. Gas station. Open. И това маркета. Open. Но аз преди това искам Gas station. Ето вижте. Тук има още Coming Soon пише. Тези 8 опции в играта, която е платената, ще излязат. Аз тук да видям... Да, добре са цените. Ама искам да купя гориво. 500 колко ще струва? Значи 700, защото това е нормалното гориво. Впрочем, добре.
1000. Така, 1000. И от това 1000. От това 800. Чакай, не е 6000. 800. Другите пари си ги запазвам. Опа, грешка. Така, първия клиент дойде. Нека да видим какво иска. А това е първата клиентка. 24 литра от редовното. Така, първо пишем тук 24 литра. И от най-нормалното гориво и го пускаме да се зарежда. За сега само тя е тук. В супермаркета има ли човек? Не, ама има букук. Как не съм го видял? Е въпроса. Важното е, че го видях сега и чувам да го фърля. И тук има някакво петно. Аз си мисля, че те ми цапат в момента, не знам. Така, отидем да изключим горивото. Така, първият ми клиент вече си тръгва. Ето вижте, тук са заключени, защото това е пробната версия, ама има, като гледам колко колонки, то си пише номер 12 колонки, ето. Ако играете пълната игра, ще имате 12 колонки. Но сега аз имам 4 само, което 4 колонки си е добре. Чакаме следващия клиент. Но сега е много спокойно. Ето, имаме в магазина клиент. Така, трябва да мина от другата страна. Така. Тук 10-20 scanning customer. Just, така, добре. Колко? 66 и 44, това е доста добре. А тук ще излизат цените, когато ги когато трябва да ги оправим. Така, нямам клиент тук, да видим. То влиза клиент вътре, ама аз да пусна горивото да се зарежда на този човек. 37 литра от Pro. Така, пишеме тук 37 и взимаме от Pro-то и го слагаме. Имаме ли друг? Не, отиваме вътре в магазин. Така. Да изземем картата. И 26. Опа, 29, 26 и 30. Така ще изчакаме другите клиентки. И така. Искате ли, пишете в коментарите дали искате играта Mall Simulator. Имам я, може да играя от начало. Стигнал съм до едно положение, но мога да започна от начало като поредица и да се развием доста добре. Да стане огромен мол нашия. Ако искате, пишете в коментарите. Интересна игра е. Тук ми пращат съобщение. Така, взимам картата. И изведнъж станаха много клиентите. Преминах се в супермаркет симулатор горе-долу. Трябва ми касиер вече. Ама това ми е и първия ден, няма как веднага да си наема касиер. След доста дни ще си наема. Така. Иначе тази игра е доста интересна. Доста хубаво се е направили хората. Те вече 4 човека дойдоха, само на този да го взема лунката. Така, 40 литра от редовното, ама 40 литра. Нищо, че от редовното 40 литра си е много добре. Той ще ме кара от другата страна. Чудесно. Ти? 21 от дизела. Браво, вече на дизела идват.
Вече се пълни по-бързо. То колко часа стана? Чакайте само да видя. Кога стана 7 часа? Къде? И той ще ме кара от другата страна да води. Така, отивам. От дизела 38. 38 литра от дизел, това е доста добре, ще ни изкара доста пари. Така, слагам колонката. Ти? 31 от редовното. Пак е 31. На мен ми харесва тази игра. Доста е яка. Сега само да внимавам да не скъсам кабела. А тази кола вече не се заради колата. Така. Махам го мъртвича. Този ме кара от другата страна на поля. Този го махам. Другите ще чакат ли? Не знам, чакат само. Зарежда се още, аз трябва да отида в магазина, само да се мръдне. Че гледайте каква опашка стана. Така, 21 04. Finally. You got a fancy setup here. Да вземем и тази карта. 26 88. Ако искате някакви други игри по ваше желание да гледате в канала, няма проблем, може и на тях да снимам. Важното е да ми пишете долу в коментарите, да ги прегледам и после да снимам на играта, която би желали. Така, тази чакаме да си даде картата. Хубавото е, че само с карта тук си плащат. Няма в кеш. Това е хубавото. Лошото е, че отвънка 100% са се напълнили колите и ме чакат. Аз тук трябва да работя и там. Малко е сложно. Чудя се като за начало дали е добре и двете места да работят или само едното. Но иначе ако работят двете места, печеля повече пари. Ама ако и работят двете места, как ще се раздели на тях? Има и добра, и лоша страна. Той така е в живота. Може да печеля повече пари, ама повече време ще ми отнеме на всяко място да отида. 36 и 52 и сега отивам на бензиностанцията, че ме чакат хората. Аз само да изключа горивото на тия хора. Така, дизела махаме. Така. Махаме редовния. Само тия да не се блъснат. Сега ще се блъснат, гледайте. Не се блъснаха, изчаках се. Умни шофьори са. 20 литра от редовното. Добре. Важното е, че съм го смесил с вода и печеля повече. Това е важното. Само да не дойде инспектора. 35 литра от Про. Добре. Доста хубаво е. 35, ама ще ме караш пак да хваля от другата страна. Зареждаме. Чакаме тези две коли да дойдат. И после влизаме в нашото магазинче, защото гледам, че има много клиенти. Така, 30 литри от редовното. Така, взимам го и го бутам на другата си. Добре, така, кажи. Колко искаш? 31 от редовното и ти. 31 от редовното. Така, слагаме. Така, кола зареди ли си? Да. И на теб приятен ден. Като джип, ако се е заредил, да му махна горивото, че да идват нови автомобили да зареждат. Аз да отивам веднага в магазин. Той има само двама клиента. Добре. Това е добре. Няма да ме чака толкова време. Защото веднага отвънка трябва да ходя, че ще дойдат нови автомобили да ги зареждам.
47 и 40. Thanks. Така, отиваме пак отвънка. И утре трябва да се заредя магазина. Така, заредили. Добре. Thanks. Така и ти зареди да тръгват. Дали това беше края на деня? То е 11 часа, да. Май да. Само тази една да измаркирам стоката. И ще затварям. 38 и 68. Еми ще затваряме. Утре трябва да заредим супермаркета и газстейшена да поръчаме малко гориво. И трябва да внимаваме за този инспектор, само да не дойде. Така, опа, грешка. Отиваме да спим. Те видеа на симулаторите ще стават около 30-40 минути. Така мисля, че е добре. Може таман да седнете, да си хапнете, да гледате видеото и съвсем нормално са 40 минути. Гадното е, че сме на минус 790, но печалбата ни е много зле. Важното е, че днеска трябва да я оправим. А първо да започнем да отворим магазина, че времето се лети и трябва да поръчаме от стоката. Имаме ли? Искам да поръчам 400, 192, 700 от прото и 1000 от нормалното. Вече сме пред валет. Това не е хич добре. Но сега трябва да заредим и стоката. Така да отключим това. Забелязах, че това май го няма. Това е 0. А защо не се махат с тия? Така и това е 0 и това. Много е интересно, защо не се махат. Може би когато поръчам, ще се заменят с празните. Като че ли да им връщам кутии. След малко ще поръчам и храна. И ще разберем дали е така. Това почти не са купували, ама мога да сложи и на втория ред. Аз мисля да я поръчам. Ето. Upgrade price. Ето тук пише upgrade. Ние можело да оправяме цените. Това направо го правиме 10. А това ние сме на голяма загуба по този начин. Мале, какво сме правили допреди? 7 и 30. Както знаете, в супермаркет симулатор аз обичам да са точни цените. 11 и 20, и така 11, 27 и 30, 10. Да не връщам по стотинки. Ето и тук е с карти, но е по-трудно да не е точна цената. А тук тези работи са ни свършени. Това не е добре. 4 и 60. Въпросът е защо отворих, сега ще ме чакат хората. 5 и 70. И това е 9,74, ама ще стане 9,80. Трябва е на всички да ги натискам. Гадно. Ами ще го направим набързо. 11 и 20. Тук 3, 10. Така. Тук става 9,80. Тук 5,70. И като маркирам продуктите на всички хора, тогава ще поръчам нови продукти.
Сега да отидем малко да маркираме продуктите, че ме чакат. Ето, пашката вече е голяма. А и мръсно... Не ми се говори въобще. Важното е да днеска да сме на печалба. Не както вчера на загуба. How's it going? Ама как ще сме на печалба, не знам, като купих толкова много горива. Ще видим дали ще избием печалбата, да маркираме продуктите и на тази жена. Така, слагаме картата. 34,30. Така и веднага отиваме да поръчаме от тая храна 2 пъти, това 3 пъти и от това 3 пъти, от това 4 пъти, това имаме достатъчно, от това имаме достатъчно, това е вече да unlock, вижте колко още много имаме, мале, това е само началото. I'm in a hurry. Would be great if you're... Той е трябвало пак по този начин, както е с горивата. Така е трябвало да ги пиша. Ще ги пиша. И това ще вземем 50. Това 90. От това имаме. От това ще заредя още 40. Така. И после отиваме пак да зареждаме, а вънка още ме чакат колите. Вървяме като охлюва. Доста добре. Поне $30. Thanks. Have a good one. Клиентите поне имат какво да пазаруват. За сега. Трябва да заредя новата стока и след това да отида да заредя и горивата на хората. You've got a fancy setup here. 36 и 90. Appreciate it. Така. How's business? 44 и 70. That was faster than I expected. И този да му вземем Hi there. картата да плати. 84. Какво е напазарувал този човек, не знам. Ама сме на печалба. Аз да отида първо да пусна да се зарежда горивата. То какво ще иска? 27 литра от редовното. Инспектора идва. Чакайте. Затварям. И затварям. Нищо не е видял. Глобиха ми. Защото бизнесът ми е много мръсен. Чудесно. Няма нищо. Вече знаем, че след този ден ще сме на загуба. Но важното е да печелим пари. Hello. How are 28 you? литра про. Ще изчистиме магазина. Ние до това още не сме стигнали. Къде му е този човек? Ние още не сме изчистили, още не сме заредили стоката. Аз едва идвам тук да им заредя горивата. Камо да изчистя магазин. 27 литра от редовното. Да им пусна тук да зареждат. От редовното ли искаш? Да. Сега да махна на някой, които им се е заредил горивото. Този му се зарежда още. Добре, махам ти го. Да има място за други хора, които идват. Айде на този да му махна. Сега влизам вътре да чистя. Ставам чистача. Всичкото отгоре трябва да се наема и чистач. Защото е мръсно доста. Има някакъв буклук. Да го взема. След това трябва да отида при клиентите. А след това да заредя стока. Бензиностанцията по-късно ще я изчистя. Сега... Ой, тук е мръсно. Цялата бензиностанция е много мръсна.
Само този инспектор защо трябваше да дойде точно днес. Това ми е втория ден откакто работи. You've got a fancy setup here. Глобата 500, като за начинаеш в началото, където нямаш толкова пари, си е доста. Ама и сега изключих екрановете. Thanks. Ама трябва да ги Have a good включа, one. за да печеля пари повече с тях. Не трябва да внимавам с този инспектор да не дойде. Take care of yourself. Така да отида да заредя малко стоката. Я да видим. Въпросът е защо да не е дошла. Чакайте да видя. Аз нали я поръчах? Ето пише, че е тук. Въпросът е, че не знам къде. Ето тук пише, че ще дойде. Не знам. Нищо не се знае очевидно. То свърши стоката, пише, че ще дойде. Важното е, че има останало, още има какво да продадем. Аз мисля да затворя супермаркета и отивам само на бензиностанцията, то нямаме стока вече, какво да продадем. С тия клиенти затваряме супермаркета. То вижте, то няма нищо. Няма смисъл да губи клиентите отвънка. Така, Gas Station Market, Close. Дай си картата. Те влязаха още повече хора, преди да затворя. То пише, че е затворено, ама те си влизат. Няма проблем. За тях това е над нещата. Чакам картата, ама тази жена не я дава. Не иска да я даде, ама ще я даде. You've got a fancy setup here. Да видим, сметка от $42, добре. Така, за да отивам да зареждам. Да, затворена, ще да влезе още малко. Ма е затворена, аз затворих това. Да отворим крановете. Да продаваме гориво с вода. 21 Pro. Така, от Pro горивото. Ама трябва да отида пак от другата страна, чудесно. На този намахна горивото. Дизела също. Дизела е много скъп, което е доста хубаво. Nice place. 38 от редовното, ама е 38 литра, което си е доста добре. Тази игра е наистина много яка. С тази бензиностанция, вижте колонките колко яко изглеждат. Гледайте, тук пише колко имаме сток в танка. Това е доста добре. Ето тук пише, че не се пуши. Това ще ме прегази още малко. Аз да проверя за петна. То вали да ще има петна, така. Тази какво иска? 22 от редовното. Monthly profit like? От редовното гориво. Видеото на One Armed Cook мисля, че се получи доста забавно. Ако не сте го гледали още, влезте в канала и го изгледайте, наистина е много забавно. Тая игра е зашеметяваща. Така, заредихме тези две поли. Тази пък какво иска? 34 от Pro, добре. На по-скъпото. Така. Пак от другата страна. Така, смахна с... Заредили се, добре. Thanks. И вече се освободиха 3 места. 7 часа е, скоро ще затварям.
супермаркета е доста... Как са хвърлили букук, докато... Оле, тук колко е мръсно. И още пише, че е 0 от 20. Не знам. Ако знаете как да получа повече стока, като съм поръчал и тук, както виждате, че не изписва, пишете долу в коментарите, защото и аз не знам, като съм поръчал стока, защо не идва тук. Пишете. Така. Вземем парцала. Сега турбата. И това голям букук. Само вратата да се затворя. И да отидем да го хвърлим. Така. То се стъмня, ама... Защо? Така светна се осветлението. Така. Та игра също така... забравих да кажа, че има мултиплеер. Може да играете с приятел. Дори тази пробната може да играете с приятел. Мисля, че до 4 човека може да играят в сервер. Което е забавно. По-забавно си е с приятел да играеш, отколкото сам. То всяка игра е по-забавно с приятел, отколкото си сам. Изгасна ни осветлението. Така, трябва да натисна L, за да ми се активира лампата. Браво, че не съм в магазина сега. Бушона изгармя. Така. 29 Pro. Това е интересно в играта, да изгасва бушона. Има и такива ситуации, които трябва да си наштрек за всичко. 33 редовното. Пишеме 33 и му пуснакаме. Не Pro, чакай, има грешно. Редовното. И отиваме до този мустанг да му вземем горилото. Вече и така е заредена. А сега ще стане ли катастрофа ядрена? Гледайте. Какво ще стане сега? Гледам. Айде, за малко беше. Заредили се. Добре. Нещо ми говорят. Ако се изключила и фаровете, нищо не се вижда. Идва нов човек, това е добре. Заредено е. Да идва, защото няма какво друго да правим. Я да видим дали е мръсно някъде. Е тук. Не е мръсно. Мисля, че всичко навсякъде е чисто. Ето букук. Трябва да следиме букуците, защото този инспектор ще дойде и пак ще ни губи. Само да отида да хвърля този букук и тогава трябва да взема парцел. Така. Да вземем парцела и тук видях, че ето. Има локва. Ето и тук. Така. И да отидем да заредим. Охо, 4 коли вече има. Добре, 36 литра от Pro. Накрая да изкараме колкото се може повече пари. Ако имаме късмет, може да сме на печалба. 23 от редовното. Така, зареждаме. Ама то е от другата страна. Така, колко искаш? 25 от редовното. Така, има ли още коли? Мисля, че тази не съм пуснал, да. 22 от дизел. Това е добре. 22 е малко, ама е дизел. И пак ще хвърля от другата страна.
И да отида да изключа на тази кола, ама само че трябва да ходя пак от другата си. Добре, скоро затваряме вече 11 часа. Това са последните ни клиенти. И този кабела му отива от другата страна. И остана само тази жена, която трябва да ни махне кабел. Така, заредих всичките ми. Тук ако не стане катастрофа, не знам. Изчакаха се, добре. Идват ли коли още? Не. Така. Да влезем в газ стейшъна. Close. Много хубава бензиностанция имаме все пък, ама само изчакайте, че забравихме да изключим тези работи, защото инспектора ще дойде и пак ще ни губи. Така, и да отидем до колата. Така, ето вижте тази бензиностанция колко е яка. Тук даже си пише колко е цената на всяко едно от горивата. Това е много яко, ето вижте. Ама сега няма осветление, защото не изгасна бушона. Така, end day минус 1000 сме. Важното е, че имаме пари. Ако искате още един епизод от тази игра, част 2, абонирайте се за канала, преснете лайк бутона и да не забравяйте да изгледате и другите две видеа на Супермаркет Симулатор и на играта с една ръка с готвенето. Много са интересни и до нови срещи! Чао!